Здравейте! Надявам се чувствате добре, макар и в този изненадващо снежен ден. Сега започваме с седмичната прогноза за седмицата от 7 до 13 април. Аз съм подготвила вече картите по дните. Сега ще изтегля и от моите послания. Да видим. Те вече са доста станали. Вижте каква купчина. Така, но все пак ето за понеделник, за вторник, сряда, четвъртък. За петък две излезнаха. Ще си ги оставя, защото така се хванаха. Странно, залепили са се и за събота тук има. И неделя. Ще бъде интересно, значи, щом има различни послания за различните дни. Така, започваме сега съответно с понеделник. Понеделник ще започне доста динамично. Може би така ще има някакви пререкания, остри думи. Доста така неща ще имате като ангажименти на главата си. С доста неща ще имате да се занимавате. Ще се опитвате да поддържате един баланс, но за съжаление ще се чувствате така, сякаш все едно нямате правилния метод, с който да имате движение. Като че ли така ще бъде малко такъв ден, в който нещата ще се случват разнообразно и различно. Посланието, което се изтегли е: вярвайте в сънищата, има магия и нещо уникално. Понеделник като цяло ще бъде ден, в който не очаквайте някакви големи промени. Просто се опитвайте да поддържате баланса, пък те нещата ще се случват така или иначе изключително динамично. Понеделник ще е много динамичен ден. Вторник също може да има така динамика, но там ще се чувствате доста по-добре. Може би ще имате някаква среща с приятел или пък ще се чувствате така в едно приповдигнато и положително настроение. Може би може да имате някаква любовна среща или въобще като цяло емоционално ще се чувствате доста добре. Посланието, което ви се падна е: оставих се моето семейство и приятели да ми повлияят и да не сме заедно. Може би така някой може да ви се извини, някой може да ви каже, че не е постъпил по правилния начин, че е постъпил малко лекомислено или пък така някак доста първично, пък някак си преценката му за вас не е била до там правилна и не е постъпил коректно. Сега нека да видим за сряда. В сряда, вау, от двете колоди се е паднала една и съща карта. В сряда ще се чувствате много добре. Сряда ще ви бъде така едно усещане за... ще се притеснявате чак до такава степен ще ви бъде хубав деня, че ще се притеснявате дали чак е истинско всичко това, което чувате и виждате. Посланието, което се изтегли е: не разбирам какво виждаш в мен, не се чувствам привлекателен. Може би така, някой дори ще се съмнява, то за това излезна тази карта. Може би толкова много някой ще ви показва колко много желая да бъде с вас или иска, че чак ще си задавате въпроса дали изобщо, че не се чувствате достатъчно привлекателна и достатъчно на място за тази емоция. Сега в четвъртък ще се чувствате доста умерени, ще имате хъс.
Сякаш доста неща ще са ви се струпали на главата. Тук дори и посланието е: тук нямам повече време. Сякаш като че ли просто изведнъж ще са ви се стоварили доста неща, ще поемате в нова посока, може и да пътувате дори на някъде, може да ви се случи така, че може да е някакво кратко пътуване някъде наблизко, но като цяло ще има динамика. Отново ще има голяма динамика, доколкото виждам. По-голямата част от седмицата е динамична, сряда така е един леко по-лежерен ден, но иначе като цяло виждам голяма динамика в всичко случващо се. Така че мисля, че и честно казано положителна виждам седмицата. Хайде да видим петък с тези две послания. Да, петък ще затвърдите нещо. Може да получите предложение, някакво сериозно предложение, свързано с финанси, свързано с стабилност. И то ще се случат по справедлив начин нещата. Може някой да ви предложи някаква романтична среща. Все пак петък вечер може да излезете някъде. Може да ви се случи нещо така приятно. Нещо, което да ви накара да се почувствате по-добре. Сега, двете послания, които се изтеглиха, са: знам какво правя и правя се на глупав, за да те обърквам повече. Някой може би умишлено така играе някаква форма на игри с вас, защото смята, че по този начин може би ще ви спечели. Тук определено за петък виждам някаква така промяна, ще има някаква ситуация, която така ще промени нещата. Някой силно ще ви предложи нещо, може да е и човек от миналото, някой, който ви е на сърце, някой, който така ви е специален, няма да е просто някой преминаваш през живота ви. Сега нека да видим за събота. Събота ще е по-мистериозен ден. Ще е ден, в който доста повече ще се обръщате навътре към себе си. Може би така ще имате моменти на страдания, които ще мислите. Ще си задавате въпроса дали имате сили и можете да продължавате напред. Може би някой, който страда за любим човек, това ще бъде момент, който така ще си задава въпроса защо и как и каква е причината, за да се случват така нещата. Това ще бъде ден за размисъл, бих казала. Двете послания, които излезнаха, са: дай ми време да поработя върху себе си. Може би тук някой е искал време. Следващата пролет излезна също. Може би тогава ще има някакво по-осезаемо развитие на тези неща, които ви тормозят и тези неща, които ви мъчат по един или друг начин. И нека да видим хубавата неделя, която ще бъде и цветница. И вижте как започва с двойка чаши за споделена любов. Тук като че ли се дели на два типа. Ще има едни, които ще имат щастие в любовта, пък други така ще си страдат и ще имат външни ангажименти, различни от тези лични тързания, които ще ги разсейват по един или друг начин, но в събота, когато си останат вкъщи, ще ги налегнат едни тежки мисли. В неделя така ще усетите сила и ще се почувствате по-добре. Ще усетите най-вече сила в себе си. Тук посланието, което се падна е: отблъснахте, защото не искам да поема отговорност. Това се падна цялостно за седмицата. И сега съм решила тук да ви изтегля от ето тези късметчета. Да видим един късмет за седмицата. Хайде да видим, без да гледам. Какъв цвят ще се падне. Синичко, чудесно. И сега да видим какво е вашето късметче за седмицата. Голям подарък от любим човек. Мисля, че страхотно късметче ви се падна. Предстои ви нещо хубаво, нещо прекрасно. Имайте предвид, че тази седмица Меркурий става директен, тръгва напред и вече няма да имате този проблем с... ако изобщо сте го усетили, ако за вас лично е влияел.
Отделно в края на седмицата, началото на следващата и Венера ще тръгне директна, така че преосмисляне на връзките и ситуациите все още може да си дадете. Ще има динамика, ще има промяна, вече се вижда изхода от тези така ретроградни планети и предстои да се задвижат нещата напред. Така че действайте, мислете позитивно, нещата ще се подредат. Това от мен. Благодаря ви за лични тарот четения, астрологични консултации. Може ми пишете на лично съобщение или на посочения имейл. Аз се старая да се свързвам с всички възможно по-бързо и по-скоро. Сега в момента доста съм затрупана най-вече с астрологични консултации и ми трябва повече време. Така че имайте търпение, но благодаря на всички, които гледахте до край и ви желая една успешна и ползотворна седмица. Благодаря и до скоро!